Тази седмица в Агрофорум ще видите. Стартира агротур в страната. Най-добрите помощници при обслужването на животновъдните ферми показват възможностите си в няколко стопанства. Какви са тенденциите и очакваните резултати от прилагането на последните решения в агрохимическата индустрия? Повече за вредите от контрабандата с нелегални препарати за растителна защита. Чия е отговорността? Хибриди и сортове с добавени стойности. Какво получават от тях зърнопроизводителите и зеленчукопроизводителите? Тези и още теми гледайте в предаването Агрофорум по Агротиви